Здравейте, дами и господа, зрители в YouTube. Аз съм мистер Ванко, а това е четвъртият епизод на Sherlock Holmes The Devil's Daughter. Започваме с вторият случай, който вече не помня какъв беше. Да, бяха ме поканили за боулинг. Shouldn't you dress for the game? Предполагам. Обличаме се за боулинг. Сигурно трябва това спортното да вземе. Ето това сигурно. Така по-добре ли, приятелю? Уотсън. Holmes, are you really sure you want to wear that? This? Everyone dresses like this at the club. That should be a sight worth seeing. I only hope our charming neighbor won't spot you like that. Абе, така отивам, бе. Хич не ми е зор. То нещо ми се подиграва тук на облеклото, ама като цяло не ми пука, брат. О, здравей, град. Много яко небето е, брат. Така да е. В мрачния смисъл, но много добре направено като цяло и... Пак ще кажа, че това се облегна на нищо, но все пак се облегна на нещо. Отиваме към клуба. Ето го, господин Уотсън, който се опитва да ме копира и да си записва някакви неща, брат, ама не става. Колкото и да се опитваш, той чете да е. Чете нещо там, посочи с пръсти си, чете човека, но както е. Трябва доста неща да прочете, докато стигне на моето ниво. Mr. Holmes, you played very well yesterday. I'm obliged to you, Sir Charles. I play many outdoor sports. That's the key to my success. My friend Dr. Watson has decided to join me. Really. Mr. Holmes, would you like to see the first prize? A rare stone Mayan Quiche calendar. Mayan Quiche? Indeed. Their legendary king, Tekun Uman, has his statue just behind you. Although this one is a cast metal copy. That? Oh. Well, since only members may enter the clubhouse, we have exhibited the calendar outside. Please explore. Good luck, Holmes. Това не мога да влезне баш. I'd like to win the Mayan calendar. It's a beautiful work of art. Наистина всички са увлечени така. What the fuck, man? Бе, за какво да експорвам, брат? Няма ли си по-важна работа? Mr. Holmes, I'm glad you are my opponent for the final. People call me Arthur the Invincible. Shut the fuck up, Arthur. I don't fucking care, man. Mr. Изобщо Holmes, ни пука. are you ready to begin the final game? И Yes. Let's start the final. няма какво се бавим, брат. Аз тук все пак имам някаква граница. Как, what? Къде трябва да пратя? Не сващам. До кой маркер трябва да стигне? До кой бил до този там флауър? Този първия или кой? What the fuck is this вече? Където съм хвърлял бялата топка, там трябва по-близо до нея да хвърлям и другите. И так, ако бях дал малко повече сила, щеше да е много добре. А това е сега той. Това ли ви е боулинга на вас, брат? Това е мега слаб, това пръснах го. Не, така ще завърта, така даже. Или тук. Не, много лека ме беше тази. И прекалено далеч от истината. Усирквата е. Кофти. Той хвърля по-близо, какво?
него го свиркат. Не, много рано натискам. И сега ще удара неговите. Аз му помагам само тук. Фак. Не знам, че мога да го скипна, но искам да го направя. Не. Много е близо тая. Тая е много близо. Сега вече малко по-добре се надявам да е... не. Аз колкото повече го засиля, толкова по... Гледай отия надясно. Не успява да се завърти. А колко... Това ми са последните... опити. И кой печели сега? Тия са еднакво близо. То е, папаята си е моя, колкото и да освирквате. Колкото и да освирквате, аз печеля. Я фърляме силно. Топът. Добре. Сега да видим как да ги хвърляме тия. Баш не знам. Да, не е зле. Никак не е зле, но може и по-добре. Това право от другата страна топът. Тук ще стигнем много близо. Лошо. Пак го свиркват, въпреки че това беше добър. Не. Много прекалено бързо натискам. Тук ако имаш още малко сила, това беше перфектният удар. Той пак не е зле. Що ме свирквате? Това беше добро хвърляне. Стига. Ти тримите там се правят... То даже ще удари, брат. Аз нямам шанс да удара, ама... Това е доста силно. И не знам къде ще отиде. Не може да се завърти, що ме толкова сила. Лошо. В момента е много близко той. Все пак има още едно хвърляне. То как и целия и толкова точно е, брат. Дали беше прекалено леко? И прекалено се завъртя на другата посока. Торнът е негов. Извади късмета си, удари, надявам се, че това е последен рунд като цяло. Сега той хвърля бялата. Той може да я хвърли по-леко. Доста по-леко. Доста по-леко. И тази доста точно не си я хвърли. Хвърлим сега, бе, брат. Не знам. Ой, ще удара. Бок, това е, край. От тук нататък няма как да ме бият. Просто няма шанс.
освен ако не удари бялата. Тогава ще ни е кофти. Леле, майко! То е добър е, харесва ми. Всяко си удара моята топка, просто ще умра. Но моята е по-близко. Само не трябва нещо да... Не трябва нещо да става. Примерно да се удари черното още малко или да ми удари моята. Добре. Оставям само още едно хвърляне, тъй че мисля да биеме. И се надявам да няма повече рундове, като цяло. Не, това ще... Знаете ли къде ще ти е това? Далече от истината. Като и предишната. Интересен спорт. И то далече ще прати. Не колкото у мене, нали? Но тая е добра. Сега само рискувам да му помогна малко. О, не му помогнаха, направо го разцепих. 3-1 стана, защото... Congratulations on your game, Mr. Holmes. Exceptional. Имах две. The awards ceremony will be tomorrow morning. See you then to receive your prize of the calendar. I trust you will be there as well, Dr. Watson? Unfortunately, I'll be unable to attend tomorrow. Duty calls. Ah, what a pity. Топа не се прави, направо си. Let's go home. Сега ще открадна това нещо и не трябва да го намерим, нали? Това, което е... моята награда едва ли не. Много лесно си тръгне. Няма някой убит нещо. Тук изгубих 10 минути играйки някакъв боулинг, който не е и боулинг, даже някакво подобие. И сега. До утре какво да правя, бро? Предполагам, че ще стане след като се погледна. Oh, Daddy! Hello, Mr. Bouvier. Hello, Mr. Holmes. Well, Caitlin? Your costume! Oh, don't you like it? Oh, I do! Caitlin, come on. Show some respect for your father. О, да, почваме тук да изследваме. Тя на лицето няма нищо, рад. Копче. Те копчето. Това ми хареса повече, като вариант. Наистина има много такива. Затворник ли? Та има някой в затвора. Добре. Правилно този път съм ги открил. Тя е свързана с някакви престъпния свят. Трудно минало, опит за You know, Father, Miss Alice was telling me all about her travels. She has already toured the world with her own father. Your daughter is exquisite. And just to think that she was aboard the Orient Express when it was attacked. What a dream. Indeed. She's so creative and imaginative. And that reminds me, would you allow Caitlin to visit me so that she can practice playing the piano? Да, нещо. It's very kind of you, but I decided that Caitlin should stop playing the piano. Oh, Father, why did you say that? Caitlin, we are neighbours. We'll meet again. Until then, I shall leave you with this book. Thank you, Miss Alice. Че тази книга е писана... Дори сме говоря. Тази книга е писана от
Джон Уотсън, този пише на корицата, брат. Я, това да го видим все пак то. Майски календар. Чакай сега, чакай. Къде да го търсите? That's not the one I need. Къде го търсим това нещо? В енциклопедии? Това като тя мисля, че но той ще ми каже най-важното. Тейте. Или няма да каже нищо. Явно ще го четеме. Ти от си 3 страници са, брат. Няма време вече 16 минути на записа. Нали сме го разкрили. Това е важното. Отиваме сега да си вземе трофея, който предполагам, че бъде изчезнал. Нещо такова. Но как това ще се свърже по някакъв начин с тая съседката, не знам. Дори нали, никой не е казал, че тя има нещо общо, но според мен ще има нещо общо в тази история. В този случай, според мен. Прекалено много я дават. Прекалено важно я правят. И сега отиваме в клуба и всичко само трупове, примерно, нещо такова. И гори. Did it. It killed Zacharias. Calm yourself now, Sir Charles. You've had a shock. Let the Лестрат. police do their duty. What can a mere inspector like you do about it? You don't know anything. A mere inspector? Phew. And now here comes Mr. Holmes. Lestrade, are you here to receive a prize as well? Very amusing, Holmes. You can go home. The ceremony's been cancelled. We've got a murder scene here. Really? And to think I only came here for my prize. I know, Holmes. I saw your name on the list of finalists. So go away. You're not going to congratulate me? What? Do you really think I'm that naive? You turning up out of the blue and then bam, a murder? There's a surprise. Oh, you're making a spectacle of yourself, Lestrade. Let's just pretend that I am a simple consultant, your humble assistant. Oh, all right then. A club member, Mr. Zacharias Greystoke, was killed at around 4 in the morning. There. Now don't mess around. I promise that I won't, Inspector. И каквото казва, че статуята го е убила. What do you make of the facts? It's quite clear. The murderer intended to steal the Mayan calendar. He was caught by Zacharias Greystoke. He then took up the first weapon that came to hand, the statue's spear, and killed Greystoke. Then he fled, just as Sir Charles was coming out of the club. Unfortunately, we've been unable to find any trail beyond the club's wall. It's as if the murderer vanished into thin air. Или Take просто a не е look for излизал. yourself. Гений такъв. Ти е много ясно да гледам. Pieces from the pedestal. A piece of the statue's mounting rod. Чакай. Traces of metal on stone. Си викаш следи няма. Никакви следи няма. Добре. Хубава къщичка иначе. Брат, имахме такъв случай в предишната игра. Само че с харпуна, не с копие, но това вече е брутално. Това ако не беше една... И това ли трябваше само да видим? Някакъв часовник. Ясно ми е часовник, но какво е това? Tissot watch. Swiss. 1855. This watch is valuable and old. It's been through a great deal. Хубаво. Има копия. This spear came from the statue on the pedestal. Dry leaves. They make a noise. Zacharias probably walked across them. Тук има нещо е. Money was left inside the wallet. Да. Защо не може да поеме парите? Календара всъщност липсва ли?
Не съм огледал всичко, не знам какво изпускам. Аха. Zacharias' folder with some documents. These drawings represent the Mayan symbols. All valuables were left on the victim. The strike was powerful and well aimed. Да, защо го убил, като оставя всичко? If I Дори ето, believe Lestrade, this Mayan calendar was the reason behind the murder. той дори не е взел наград. At your service, Mr. Holmes. Много ясно. Сега ще разберем тук всичко. Лестрат, ти си глупав. You're still here. А не бе. You're still here. Опа, тук има нещо, което сме го гледали. The iron mounting rod is broken. Да бе. The surface is damaged. Traces of metal on stone. It looks like the statue broke away from its pedestal. Брат, статуята е оживяла. Кой е... Очевидец. And what about the statue? I've no idea yet. I imagine the thief must have taken it somehow. Right, so they were thieves, and they were very well equipped. Yes, must have been. Then there's also Sir Charles's version, but Please, go on. he said this morning that he was alone at his desk when he heard a shout. He went outside and saw Greystoke lying on the ground and, believe it or not, he said that there was no one else on the green that night but the statue itself running away. You mean that the statue might have killed the victim? Interesting. Absurd, more like. Besides, it was dark and foggy. So, somewhat like your version, then. Вземи. Отиваме. Статуята явно оживяла и е пръснала от бой някой. Така не някой, а този. За какво ми дай тук? Аха, Scratches on the stone. да използвам тук окото. Ястребовото око. A broken branch. Somebody jumped into the tree and then over the wall. Да, а то иначе каза, че... A broken branch. Somebody jumped into the tree and then over the wall. Може ли излезнем и да заобиколим и да видим тук от външната страна има ли нещо? Бате, You're still here. аз разбрах The statue of Takunu Man. как е излезнала What статуята. did the police say? Do you know? Не. Какво си лафате тук за полицията? Поне разбрахме как е станало. Как са избягали. Или как Can I help you, Mr. Holmes? статуята е избягала. Където Чарлз, ела тук е. Ела тук няма те гоня. Sir Charles, are you able to tell me in detail what happened? Ah, Mr. Holmes. Well, to prepare for the awards ceremony, I decided to spend the night here at the club. I was sitting alone at my desk when I suddenly heard a loud, metallic sound and a terrible shout. I hurried outside and I found the body of Zacharias. And I Той saw, има нещо общо с I saw всичко the е. statue of Tekun Uman running away. И тук да направим първо един... То по лицето няма нищо. Тук има някаква хартийка. Тук има някакъв символ. То ми изглежда като важна личност. Може и да се занимават с политика, къде знам. Yes, baby, отново го нацелихме на 100%. Did you know the victim? Yes, of course. It was Zacharias Greystoke. He was a club member and an excellent bowler. You saw the statue running? It was dark, but yes, I'm sure of it. It was running, and it was making the most horrible metal sound as it did so. And can't you see, the pedestal is now empty. But why was he here so early in the morning? Oh, I don't know.
той може да So се Charles, опита да where did the Mayan открадне, calendar come защото from? е It was опит... donated anonymously. We received it shortly before the tournament, with a letter asking that it be awarded to the winner. Охо. Is the calendar valuable? Not really. It has historical value, of course. But to be truthful with you, Mr. Holmes, it isn't worth very much. Този, който е убит точно пред календара. Демек може да се опита да го открадне и статуята, понеже е... не знам, искал да го спре и да го убил. И после да избягал. Не May I знам. go in the clubhouse? Но It's members only. I cannot authorize anyone unless that person has a written warrant from the police. сега ще ходим до Лестрат да вземем една тогава... заповед едва ли не. Да... ни пусне. И заповед за обиск. Ела тук е Лестрат, напред нещо е. Само тук си бъркаш носа и нищо не правиш. Did you search the clubhouse? What for? The murder took place outside. То е най-слабия полицай ever. You're still here. Jim Townsend runs away. Charles. Много яко, брат. Аз трябва да ги правя по номер. Така, значи първо какво трябва да стане, не знам. Това... Чакай. Там не съм деактивирал сър Чарлз. Значи, първо, според мен, какво става? Статуята, разбира се, почва се движи. Не го фърля първо. Примерно, така. Оп, вече идва тука. Перфект, правим го. Той пада вече опит от копието. Тук идва тоя и вижда как статуята бяга. Да видим какво става. Ето то си ходи. Статуята. It looks as if Zacharias was killed the moment he approached the calendar, and killed by the spear from Tukunuman's statue that jumped from its stand and escaped over the wall. Да, звучи логично. И сега? Well, Holmes, your conclusions as my consultant? My conclusions are approximate to Sir Charles's testimony. Oh dear, you think the statue did it? Everything points to the fact that the spear was thrown from the pedestal, and Mr. Greystoke appeared not to notice the killer. Indeed. The journalists will be ecstatic about your version. I would like to examine the victim and take a look at his belongings. Oh, you've amused me at least, Mr. Holmes. Very well. I'll grant you authorization for the examination at Scotland Yard, but nothing more. Отиваме към Скотланд Ярда. Отиваме. Щом пък трябва да се занимавам с Скотланд Ярд сега. Отиваме. Тук някакви неща имаме ли? Това определено не помага. Това определено не помага. Добре, дайте да видим следващия. Thank you for coming so quickly, Watson. Lestrade already has the victim's body in the autopsy room. I'm always ready to help anytime, Holmes. Mr. И вики мистер Холмс само. Айде видим сега тук какво става. Първо The Mayan calendar. календарът е интересен да го видим. За какво става въпрос? Какви сте символи? Interesting. What are the symbols here? I'll need to redraw them. Ами айде бе. Само не ме карай аз да ги рисувам, защото няма никакъв шанс.
This spear came from the statue on the pedestal. Само това ли ще ни кажа за цялото копие, брат? Money was left inside the wallet. Тия неща ги вече ги знаем. An ordinary pencil. Tissot watch. Swiss. 1855. Да, и тия неща ги знаем. Oh, Zacharias had already translated some symbols. I could use this dictionary to translate the calendar's glyphs. Оле, мале. They are the symbols that were drawn on the Mayan calendar. The papers from Zacharias' folder. They can help us to translate the Mayan message. The fuck is this shit, man? Това нещо го има. Every, only, аз как да съм? Чакайте, че не ги виждам. Това е лошото. Аз как да знам кое е правилно? И то тук не се гледа кое е правилно в момента. Аз правя нещо друго просто. Имаме ли още такива тук или аз просто не ги виждам? Май нямаме. Това го има. Винаги избирам първото, но защо не знам. Накрая май ще трябва да сформираме някакви изречения и... ще бъде, меко казано, трудно. Абе. Добре. Чакай, тук намерих. Сега тук вече... Тук нещо интересно, това го има. Къде да знам, бе? Това го има. Тая глава я има. И тия неща. И какво стана? Тия четирите останаха. Които явно някъде съм ги... Те още на първата страница е било това нещо. Ще мислите, че имам някаква идея какво става с тия неща, които избирам. Не е така. И аз трябва да го потвърдя. Е така. Откъде знам аз? No, I think I've missed something here. Какво си изпуснал, брат? Къде знам? Cursed will be anyone who disturbs the sacred temple. They will meet their death by the risen statue. Only the chosen will have mercy. It's not only a cap. Ех, как го скипнах без да искам това. Супер, първата детекция. Не ми се струва, че, нали... Не ми се струва, че... Тук цяло има някакво проклятие, обаче не ми се струва като, нали, чистата ще стане да ги преследва. Шерлок Холмс е... по принцип... детектив, който търси логичното обяснение, а не толкова нещо свръхестествено. Той дори не вярва в такива неща. Винаги има някакво логично обяснение. А тук явно се примирява с това, че някаква статуя наистина
изпълнява някакво проклятие и е убил човек. Е така, просто станала и убил човек. А тялото му къде е? В моргата предполагам. Това ли е нашия човек? It was a powerful throw. The spear pierced right through the Толкова body. отворено така звучи. Red eye. It looks like a serious infection. Това колко белези има. Traces of alcohol were found in the stomach. Apparently Zacharias had been drinking before his death. А, те се The горя coroner mentions in his report some specific cardiac and digestive system damage. Тия These белези. scars are old. This is where the spear entered the body. The murderer aimed for the heart. The weapon must have been thrown by a strong and skilled person. Или от статуя. Кое с кое трябва да свържем тук? Явно не е това. Чакай. Що ми го даде тогава като... Защо ми го даде това да отварям дедукциите, като аз нищо не мога да открия? Всичко ли е разгледах тук? Да. Как да я взема тая? We'll need to get a search warrant to investigate the club. Как? Питам аз. Лестрат отваря. Aren't you supposed to be investigating those cases of yours instead of bothering me? Good day to you too, Inspector. I have a small favor to ask of you, a search warrant to investigate the murder at the club. No, and no. Явно ще трябва да го убеждаваме някак. Така не спи. Не, това не е кръв. Право си пие човек. Не... Нека да е запила цяла нощ тяло. Това не мога да е кръв. То не изглежда като кръв дори. Yes. Направихме. Since I'm without the warrant, I should find something else to do. By the way, do you know if Sir Robin is currently in town? I have no idea. And why on earth should you even think that I might know that? Well, I believe I may have Защото с solved the госпожа case Робин about, нещо си... let's say, a salacious inspector. No, it's not what you think. Nothing dishonourable happened. Go on then, take your warrant. So he refused to give you the search warrant? Oh no, I've got it. I won't need you for a while now, Watson. I'll see you later. Изнудихме го. Но поне си я взехме. Поне си я взехме тая... това позволение за обиск. Сега отиваме да... търсиме какво има вътре.
Ама като цяло... Това ще стане в следващия епизод, защото сега са минали вече 40 минути. Тук ще оставя този четвърти епизод на Sherlock Holmes. Надявам се да ви е харесал. Ако видеото ви е харесало, може да дадете палец нагоре. Ако не, палец надолу. Ако това, което по принцип прави ви харесва, може да се абонирате за канала. Чао, чао!